Здравейте! Днес ще говорим за Фейсбук маняците, както разбирате от заглавието. Те биват 5 вида. Кифли, постоянно селфита, гримирани навсякъде на лицето си. Кифли, селфита, ужас. Хората, които качат през 5 секунди снимки. Това е из целия ми Фейсбук. Статусите. Лайк и казва мнение на ЛС. ЛС направо на коментарите го кажи. Какво толкова скриеш? Втория вид статуси. Feeling bad, feeling happy. Знаеш колко би покачи си зле или си щастлив? Лайковете. Хората, които искат да имат безброй харесвания. Които искат да имат над 100. Направо ужасни хора са тия. Колко лайкова искат ти, бе? Това беше от мен, да ви хареса. Дайте една ръчичка нагоре. Абонирайте се за канала ми.